Започват новините Месмен Калин Иванов, здравейте! Грандиозен провал на концерта на легендарния Орлин Горанов 2 часа преди началото му с нощи в Видин. Организаторът на събитието е симфонията Видин на голямата звезда на българската музика е бил в града ден преди концертът, без дори да подозира, че няма да се състои. В същото време община Видин е отдала под наем спортната зала фестивална на организаторите, а билетите се продавали на касите в търговски обект. Инициативата не е съгласувана с регионалната здравна инспекция на фона на забраната на здравния министър за масови мероприятия на закрито и заповед на директорът на РЗИ след заседание на областния кризисен щаб за пълна забрана на мероприятия на закрито до края на февруари. Припомняме, че и към момента изключения се правят само за театрите и кината, но при спазване на 30% от общия капацитет. Отмяната на концертът се случи малко преди началото му, след като от регионалната здравна инспекция научили от медиите, че подобно мероприятие ще има. Организаторите не бяха открити за коментар снощи, а хората си тръгнаха от спортната зала разочаровани. Разочаровани ли сте, че няма да има концерт? Разочаровани сме, разбира се. Не сте ли разбрали, че се отменя или... Так му прочетох, че пише в интернет, че се отменя, но преди това не съм влизала. А очаквахте ли с нетърпение разбира се. Да видите Орлин Горанов? Разбира се. Той си е гордост за България и е хубаво да го види човек. Разочаровани сте, сигурно. Естествено. Всичко добро. Благодаря, приятно ви. И към разпространението на коронавируса в страната, 1212 са новите случаи на COVID-19 при направени 13228 теста. Това показват данните на един информационен портал. През денонощието са починали 62 души с коронавирусна инфекция, с което общия брой на смъртните случаи достигна 9482. Активните са 22065 случая, а от тях са хоспитализирани 3129 души, включително и 266 в интензивно отделение. През последното денонощие са излекувани 459 души с положителен тест за COVID-19, а общия брой на оздравелите е нараснал на 194514. От началото на пандемията ваксини са поставили общо 62428 души, включително и 3540 през последното денонощие. По 500 лева за банка кръв се налага да плащат близките на нуждаещи се в Ловеч. След като плановите операции отново бяха разрешени в града, разцъфтява нелегалната търговия на кръв. Вижте репортаж на България ОНР. Преди няколко дни Михаил търси кръводарители за свой близък роднина. Разказва, че пуснал пост в социалните мрежи и почти веднага трима мъже му предложили да дарят срещу 300 лева. И почнаха някакви хора да искат номер да свържат с мен. Свързвайки с мен, нали, попитах евентуално какво ще им струва, защото все пак повечето хора държат да бъде заплатено нещо. Масово свързвах хора от малцинствата, нали, с нас. Искания от рода на 200, 300, 500 лева на банка. Бе, положително две банки искат. Не знам по колко са. По 500 са. Пред 480 или 90 нещо такова беше. Възмутен, той пуска видео от разговора с търговеца на кръв във Фейсбук. Мисъл, явно е бизнес да помагаш на някой, в която е в трудно положение. Аз не знам как да го опиша, дали шокиран, възмутен или обиден, просто не очаквах това нещо да се е превърнало в бизнес, но явно както 90% от нещата в нашата страна са станали бизнес, препитание на някои хора. Оказва се, че след разрешаването на плановите операции пред Центъра по трансфузионна хематология в Ловеч отново се появили кръводарители и търговци на кръв на черно. Добре. Жив и здрав. Значи то си има регламент, ние не взимаме пари, нямаме платено кръводаряване. Явно, че е незаконно. Тук висеше един
Фахридин се казва, който ги изнудваше. Тук висящи да предлагат и да изнудват хората. Все пак хората от зор идват. На ден през центъра минават средно 10 души, които безвъзмездно даряват кръв. А в критични случаи близките на нуждаещите се са принудени да плащат високи суми, за да бъде спасен човешки живот. Обратно към Видин, край на конкурсния принцип за поставяне на преместваеми обекти в градската градина на града. От този сезон инвеститорите ще трябва да се явяват на така наречената тръжна процедура или иначе казано търг, на който спечелилият ще стопанисва мястото си с договор за 3 години. Това стана ясно на вчерашната среща между кметът и заместник кмета на Видин с търговците. Следват подробности. Скицата, по която ще се поставят преместваемите обекти в градската градина, е съгласувана през 2017 година с Националния институт за недвижимо културно наследство. До сега повечето преместваеми обекти се давали чрез конкурс, други на търг. А според кмета това било в разрез с закона. За да изглежда този град наистина красив и да може да има добра визия, ние вече сме поръчали 7, ако се не лъжа. 7, да. 7 временни къщички поставяме, които са си общината ги плаща. Идеята е на всички базари, за Великден, за Коледа, за фестивалите, които Видин ще прави, там хората да могат да намират някакво приятно препитание. С отдаването под наем чрез търг, търговците ще стопанисват обектите за срок от 3 години, като ще имат право да работят целогодишно. Поне като се заложи в търга да се знае къде какво се случва. Защото вие като спечелили тия търгове, по време на Коледа може да си изнесете дейността тук. По време на Великден. Това са големи празници, които вземат почти цял месец. Независимо от моите ядове с обичащите Видин хора. И още, чрез търгът цените за отдаване под наем за търговците ще се уеднакви. Като през зимните месеци таксите ще ли да паднат наполовина. В същото време собствениците на преместваеми обекти поискаха ясни правила и финансови параметри. Ако ще има нова промяна, може ли да ни уточните в най-скоро време каква ще е тя? Защото ние все пак, един път дигайки цената, трябва да правим реформа. Просто ние да си направим сметката за инвестицията, която трябва да сложим и, за това... и дали се да, заслужава. Защото аз миналата година съм похарчила един бюджет, и в момента, ако се изисква тази година или всяка година се изисква някаква промяна, за мен се обезмислят нещата. Когато е с конкурс, е така. Година за година. Ние затова искаме да си бъде абсолютно равнопоставено за всички, които ползват времени поставяваме обекти в града, ще си има търг. Вие, ако си го спечелите, си правите сметка следващите 3 години. По същата схема ще се отдават под наем и останалите преместваеми обекти в различните точки на града. А идеята е да има равнопоставеност. Все едно си правите къща, някой ви е дал плана, направи ви архитектурата и вие си го правите както си искате. Така не става. И то от тук тръгна, защото той е прав, това момче, аз не го познавам с брадата, дето спечели на телеграф. Светли. Не знам как се казва. Той ми каза, що аз съм с... с търг, а тия долу с конкурс и мен тогава ми светна лампата и питам. Ми вика, то това е заварно положение. Чакайте бе хора. Има действащо законодателство. Ние като община сме абсолютно длъжни да спазваме законите. Това е публична структура. Ние не сме частна фирма, общината. Ние сме бюджетна структура. И подлежиме на изключителни санкции от всички институции, ако не спазваме законите за публичните финанси. В момента общинската администрация подготвя промени, които да бъдат гласувани в общински съвет и тръжните процедури да могат да стартират. А според проучване на Lowe's Happiness Research, 78% от хората поставят щастието над парите. Проучването е направено между над 12 000 души от 12 страни и проверява нагласите след локдауна около пандемията с коронавирус. Ние пък проверихме какво прави хората щастливи в най-бедния район на Европа.
Въпреки че България не е част от проучените 12 страни в най-бедния район на Европа, където безработицата е над средната за страната, нагласите не са по-различни. Семейството е всичко, а парите са за преживяване, да не умре човек от глад. Някой казва, че пък имаш ли пари, имаш всичко. Не съм много съгласен. Има много хора с много пари и нещастни при това. Има хора без пари и са щастливи. Важното отвътре ти идва. Това е Божа работа. Щастието е Боже нещо. Най-съществено за щастието допринася грижата за хората от всички слоеве на обществото. Какво прави хората щастливи? Имам интересни идеи, ама не бих пред телевизията да ги кажа. Любовта. Спокойствието. Някой казват, имаш ли пари, имаш всичко. Според вас как не си? Не, парите не определят нещата. Когато имаш стабилни хора до теб и всичко е наред. Не така обаче смятат експертите. Въпреки отричането, локдауна, а след него и финансовата криза, води до депресивни състояния, особено на Северозапад. Безработицата винаги е била доста голяма, но сега все повече хората изпитват една несигурност финансова, а оттам вече започват и на психическа основа да им се отразява като един вид безпомощност, загубата на работа, невъзможността да си намерят нова работа и оттам вече пък другото чувство за вина, което води вече до едно затваряне, което допълнително осложнява обстановката. Има и трети вид притеснения, освен финансовото. Това – хората да останат здрави. Парите или нещо друго? Живота, какво на друг да прави щастливи. Парите са пари, ама живота си е. Казват, че ако имаш пари, имаш всичко. Според вас дали е така? Ами 99% е така. А парите дават спокойствие и свобода. А щастие? Не. Оказа се, че в последно време страхът да не се разболееш взима превес пред този да не останеш без пари. И към времето днес над страната ще е предимно слънчево, ще има разкъсана висока облачност, която след обяд от северозапад ще започне да се вплътнява и снижава. Ще продължи да духа слаб и умерен юг-югозападен вятър. Максималните температури ще бъдат между 13 и 18 градуса. В планините облачността ще е променлива, ще духа умерен югозападен, по високите върхове силен западен вятър. Максималната температура на 1200 метра ще е около 9 градуса, а на 2000 метра около 2. Още е на сайта ни mediaseverozapad.com. Сега, добро утро, Северозапад продължава. Останете с нас.